Райнов. Симеон Райков. Като да се надлъгва Сабутомар. Кики. Дани Кики с пространство пред себе си. Стреля и това е 1-0 за Локомотив Пловдив. Ето отново повторение на ситуацията. На първо място фактор в тази атака трябва да е упорството, което демонстрира Симеон Райков. След това пък самочувствието в изявата на Дани Кики. Гредата изглежда помогна. Изглежда имало и лек рикошет в централния защитник Петко Христов. И Дани Кики с поредното си попадение от дистанция. Към Георги Вълчев, той влезе в наказателното поле, успява да центрира към Буров, ще се обърне ли, комбинира с Дани Кики, стрел на Дани Кики, това е гол! Чудесно попадение на Дани Кики, второ от началото. Много нестандартно бе отиграването на Винсент Карагерен с едно докосване. След това пробивността на Георги Вълчев свърши работа. В половината на Ботев, когато топката се разиграва от смърфовете. Сега подаване към Симеон Райков. Това въдяват наказателното поле. Сменя посоката, удар на Райков. Спасяване на Георгиев и добавка дали няма да видим гол. Да! Локомотив Пловдив побежда с 1-0 в 66-та минута. Резултат е открит този път Георги Георгиев. Нямаше какво да направи при добавката, след като първоначално се справи с първи удар. Локомотив Пловдив побежда на Ботев с 1-0 в 67-та минута. Радост по трибуните там, където са разположени черно-белите фенове. Нагоре Дани Кики. Гледаме цялата атака. Подаването от дълбочина към Симеон Райков, който смени посоката и веднага шутира. Георги Георгиев изби Мартин Самбуров, път тръгна напред и Дани Кики се оказа най-съобразителен в наказателното поле.